Здравейте, приятели! Аз съм Тодор. Днес ще приготвя масленица с сирене. Ето и необходимите продукти. За тестото 1 кг брашно, предварително пресято, 2 яйца плюс 1 белтък на стайна температура, 200 мл хладка вода, 200 г кисело мляко, 100 мл олио, 7 г суха мая, 1 супена лъжица захар, 1 супена лъжица сол, за плънката 300 г натрошено краве сирене, 100 г разтопена свинска мас, 100 г краве масло, разтопено, за намазване 1 жълтък и 1 супена лъжица прясно мляко. Започваме с приготвянето на рецептата. В голяма купа сипваме водата, към нея добавяме захарта, маята и 2 супени лъжици от брашното. Разбъркваме да се разтвори захарта и да се смеси всичко добре, след което изчакваме 10 минути да се активира маята. 10 минути по-късно към активираната мая добавяме половината от олиото, яйцата плюс белтъка, киселото мляко и солта. Разбъркваме с телена бъркалка да се смеси всичко добре. Започваме постепенно да добавяме от брашното, като непрекъснато разбъркваме, докато стане гъста каша. След това започваме да умесваме на ръце. Трябва да се получи гладко, меко, еластично тесто. Ето, приятели, тестото ни е почти готово. Вижте колко е меко. Доста е лепкаво за момента. Сега разтиламе го ето така. Намазваме с останалото олио, след което замесваме. След което отново намазваме и пак замесваме. Тестото трябва да поеме всичкото останало олио. Този начин ще стане много хубаво на конци. Ето как трябва да изглежда тестото, след като поеме всичкото олио. Мекичко, много е нежно и същевременно много гладко. Сега оформяме тестото на топка. Намазваме голяма купа с малко олио. Слагаме тестото в купата. Намазваме и самото тесто отгоре с малко олио. Слагаме капака на купата и оставяме тестото да втасва на топличко за 1 час. 1 час по-късно, ето как изглежда нашето тесто. Удвоило е обема си, много е мекичко. Сега премесваме го леко. Изваждаме го на плота, разделяме тестото на 4 равни части и оформяме 4 топки. Намазняваме работния плод с малко олио, взимаме едната топка, с точилката внимателно разточваме, така че да се образува правоъгълник. Намазваме с разтопената мас. Намазваме с разтопеното масло, поръсваме с натрошеното сирене, взимаме второто топче и по същия начин го разточваме на правоъгълник. Внимателно поставяме върху първия блат, отново намазваме с мас, намазваме с масло, поръсваме с сирене. Продължаваме по същия начин с останалите 2 топчета. Ето, приятели, готов съм с подреждането. 4 блата, един върху друг, сиренце, мас, масло. Сега внимателно навиваме на руло. Сега трябва да го осучим. Ето така, по този начин. Хващаме и завъртаме. След като го осучим, навиваме на охлювче. Внимателно прехвърляме охлювчето в тавичка с хартия за печене. Покриваме масленицата с кърпа и я оставяме на топло да втасва още 30 минути. 30 минути по-късно към жълтъка добавяме прясното мляко, разбиваме хубаво с вилица. Нека да видим сега масленицата.
Ето вижте как се е надула, добре втасала. Просто чудно изглежда. Намазваме внимателно с разбития жълтък. Печем в предварително загрята фурна на 180 градуса, без вентилатор, в долната част на фурната, около 40-50 минути. Приятели, масленицата вече е готова. Преди малко я извадих от фурната. Вижте колко апетитно изглежда. Толкова е пухкава. Има хрупкава коричка. Вътре е супер мека, супер пухкава. Вижте как изглежда. Сега ще я разчупя. На конци, много крехка. Ето вижте. Отдолу, много добре изпечена. Отвътре. Чудна. Това, приятели, е моето предложение за днес. Ако ви харесват нашите рецепти, давайте палец нагоре. Така адски много ни помагате, за което ви благодарим. Пожелавам ви хубав и успешен ден. Довиждане и до нови срещи!